Здравейте! Сега ще питаме картите за решение на даден проблем. Ваш. Като вашата задача е в момента да се фокусирате върху даден проблем, в който имате в живота си, който искате да разрешите. Но не виждате в момента решение. Или поне не е такова, което да ви хареса. Така, фокусирайте се върху този проблем. И изберете група 1, 2 или 3. 1, 2 или 3, усетете коя група ви вика най-много. Интуитивно. Може да са две групи, но при повечето хора ще е една. И така. Група 1, 2 или 3. Като ще започнем с група номер 1. При вас изтеглях няколко карти. Първата беше за проблема. Проблема е осмица мечове. Осмица мечове е много така ясен проблем и то е, че човек се чувства заклещен в дадена мисловна рамка. Че може би начинът ви на мислене или на как виждате дадена ситуация е леко извън реалността. Тоест, виждате нещо като много проблемно и много тежко, а то реално не е. Знам, че звучи така малко неприятно или като газлайтинг, но в случая тази карта ви казва, че наистина нещата са главно в главата ви. Колкото и неприятно да звучи, може би този проблем има много лесно решение, може би това, което сте избягвали е всъщност нужното нещо, но като цяло проблемът е, че сте много затворени в собствената си мисловна рамка, която има нужда да се разчупи и да се освободите от нея. Тези две карти са за решението. Два пажа ви се паднаха. Пажовете или в някои тестета са принцеси. Пажовете символизират новото. Младите хора, новата информация, нещо ново в живота ви. Като паж на мечовете е точно свързан с нов начин на мислене. Нещо, което съвсем така да разтърсите вътрешния си свят, който може да е малко остарял. Начинът ви на мислене може да има нужда от подновяване. Особено спрямо тази ситуация, но може и по принцип. Имате нужда от свежи идеи, свежа информация, да разчупите рамките на това как виждате дадения проблем. Може да правите неща, които ви карат да се чувствате по-млади, по-вдъхновени, да говорите с хора, които имат така може би буквално да са по-млади хора или пък дори деца, защото децата имат тази способност да ни изкарват от така закостенелите ни начини на виждане, или пък да потърсите човек, който носи тази свежа перспектива в себе си като цяло. Това може да е въздушен знак, човек с силно влияние от близнаци или пък водолеи, също везни. Но като цяло имате нужда от подновяване на мисловната структура, ако може така да се каже. И да излезете от мисловния капан, който така се е създал заради сегашния ви начин на мислене. Има нужда от апдейт. Апдейт, не знам как се казва. Другото решение на проблема е паш на пентаклите. Това е да започнете да правите или да творите нещо, което също е по съвсем нов начин. Това може да е някакво ново хоби, нещо, което да правите, което да ви вдъхновява и да ви кара да се чувствате така по-млади вътрешно. Може да е нещо свързано с градинарство, с творчество, с рисуване, Вие ще се го усетите най-добре. Това са просто така хвърлям разни примери. Но като цяло имате нужда от новост, от нови неща, от нова перспектива, от нова енергия в живота си,
разчупване на стари модели, излизане от рамката, която сте си поставили. Като това не е нужно да е по някакъв агресивен и рязък начин. Може да е просто от любопитство към живота, от любопитство каква нова гледна точка може да имате, от любопитство към това как може да се реши тази ситуация. Даже пажа на мечовете е известен с любопитството си. Тоест да пробвате нови неща, без да се притеснявате, че ви е непознато, без да се притеснявате, че стария ви начин на мислене е заплашен. Няма нищо страшно, може да пуснете старите обещания, които ви държат така в капана си и да изпробвате тотално нови неща, нов начин на мислене, нови хобита, нови хора около вас. Може да започнете някакъв нов курс за нещо. И да, подновете енергията си, изпълнете се с нещо ново и свежо. Дори цветовете на тази карта са леко така, все едно им липсва живот. И тук вече имаме зелено, повече природа, повече, даже това моя магнолия. Вдъхновете се, излезте от кутията. Това е решението на вашия проблем. Може да звучи трудно, но всъщност сякаш е доста лесно. И се изисква единствено решение от ваша страна да потърсите нова гледна точка и да разчупите сегашната си кутия, да излезете от кутията като цяло. И свеж въздух. Буквално, преносно, не знам. Вие знаете най-добре. Така, това е вашето съобщение на група номер 1. Надявам се да ви е било полезно. Продължаваме с група номер 2. При вас беше много странно, защото като цяло това тесте, което беше с група 1, не искаше да говори по вашата тема. Падаха си разни карти, които нямаха общо една с друга. Беше много хаотично. И пробвах другото тесте, като първо се падна тази, после тази. Тази се падна след като ще ви обясня за тази първо. Така, 8 може да е важно число, да виждате осмици навсякъде, да виждате 4-4 или пък 17 или 71, 80 и така нататък. В този период може да е по-важно число за вас. Може да сте родени на 8 или да има нещо важно на тази дата. И тази карта говори за това, че трябва да вдигнете вибрацията си. Нали, всичко около нас е направено от вибрация и вие също вибрирате на определена честота. Човек колкото по-добре се чувства, колкото по-жив се чувства, радостен, колкото повече вдъхновение и желание за живот чувстваме, толкова на висока честота вибрираме, толкова по-добре се чувстваме в живота и толкова по-здрави сме физически. При вас може да е този проблем да ви прави така, че когато мислите за него, вибрацията ви много се смъква. И не сте така, нали знаете, не сте си настроили вибрационното радио на честотата на решението, защото се фокусирате главно върху проблема. И първата ви задача е да повдигнете вибрацията си. Това може да стане по всякакви начини, като интуитивно първото нещо, което ви идва, трябва да го направите него, после второто и така нататък, постепенно да вдигнете вибрацията си до там, че да сте на вибрационната честота на решението. Как може да вдигнете вибрацията си, като правите неща, които ви карат да се чувствате добре. Но трябва да са така в рамките на здравословните неща. Не да пиете алкохол или такива неща, наркотици. По-скоро много вдига вибрацията светлината, слънчевата светлина. Може да постоите на слънце, ако има слънце в този момент някъде покрай вас. При мен няма. Може да си вземете вана или душ, може да излезете на разходка, да поговорите с някой човек, да изразите емоциите си, да послушате любимата си музика, да отидете да си почерпите един горещ шоколад.
Може да се срещнете с приятели, които знаете, че покрай тях се чувствате много добре. Може да си пуснете любимия си филм или сериал, може да правите йога, гимнастика, тренировка, да отидете да побягате, да потренирате, нещо, което да се посмеете. Въобще безкрайни възможности да вдигнете вибрацията си. И вече след като се почувствате, че вибрацията ви е по-нависоко и че не сте се фокусирали изцяло върху проблема, тогава ще започнат да се появяват от всякъде решения. Може да ви идват интуитивни осъзнавания, може да виждате знаци около себе си, примерно някой човек покрай вас да каже нещо и вие да кажете, това става въпрос за моя проблем. И да, след като направите това, след като си вдигнете вибрацията, какво би било съобщението за вас, за решението на проблема. И тази карта ви напомня, че не трябва да правите нищо, не сте длъжни да правите каквото и да е, което говори за това, че може би живеете повече според това какво трябва да се направи, отколкото вместо това какво искате да направите. Това е като цяло съобщението за решението на проблема ви, да приоритизирате повече неща, които искате да правите, а не които трябва да правите. За някои хора това ще е по-лесно, за други по-трудно, но като цяло не забивайте само в работа. Отделете си време за празник, за наслаждаване на живота, за срещи с приятели, въобще да ви е яко, че живеете. Не всичко да става едно безкрайно, трябва това, трябва онова. Обградете се с неща, които ви напомнят, че живота е тук, за да ни е яко. В смисъл, това не значи да си зарежете работата, но да напълните живота си много повече с неща, които са ви приятни за изживяване. И да помните, че в тази вселена няма нищо като трябва. Има просто искам. И да си припомните защо искате да правите това, което правите, и ако не искате, дали наистина е толкова нужно. И дали не може да се намери друго решение за това, което се случва. Да, това е съобщението за вас. Първо да си вдигнете вибрацията и второ да си припомните, че няма такова нещо като трябва, а има като искам. Може би много от вас сега ще се ядосат, че ако не правя какво си, ще се случи или какво си. Да, но също така пак е личен избор. И също така има много варианти, например, да се изкарват пари, за да имате това, което искате да имате. Не е нужно да се стои на работа, която се е превърнала единствено и само в трябва. Може да просто да направите така, че живота ви да стане по-приятен, независимо от конкретната работа, или пък за много малко от вас може би имате нужда от смяна на работата, но като цяло даже и да не е работа, просто да си припомните, че няма такова нещо като трябва, а има такова нещо като искам. И да живеете с повече наслада от живота. И да, надявам се да не сте се разгневили много от съобщението. От второто съобщение по-конкретно, защото знам, че за много хора има неща, които ако не ги направите, нали, ще има много лоши последствия. Но картата припомня, че отново това е личен избор. Тоест, че всеки човек решава според последствията, които ще има от това нещо, дали да го направи или дали не, но пак е напълно личен избор. Това е съобщението за вас. Вдигане на вибрацията и наслада от живота. И така, продължаваме с група номер 3. Група номер 3 имате деветка жезли и отшелникът номер 9. И двете са номер 9. Това може да е важен номер, важно число за вас. Може да сте родени на 9 или пък да виждате деветки навсякъде или нещо важно да има на 9. Девятката по принцип е завършеност, цялостност.
изпълненост. Също така и край. Деветка жезли я изтеглих за проблема, а учебникът за решението. Деветка жезли е свързана с борбата. Когато човек е водил битка дълго време, сам, и се чувства сякаш трябва да продължи да се защитава и да продължи да води тази битка. И обаче това е много изтощително. И това може да има много така да ви изтощава и да постоянно да сте на щрек за нещо, срещу което трябва да се защитавате или което трябва да пазите. Може да сте така по-избухливи или пък с прекалено силни граници, това като компенсация за това, че някой нарушава границите ви. И като цяло проблема е тази непрестанна битка, която се е случвала. Която може би все още се случва. И сякаш вече нямате толкова енергия заради тая непрестанна битка за нещо конкретно или пък като цяло. И решението е учебника. Учебника е свързан с това да приемем, че нещата имат своя край. Може да не е край на отношения, но може да е край на това, че сме приели, че няма да има решение по сегашния начин, по който се опитваме да подходим към решението. Учебникът е отдръпване в себе си, вглеждане в себе си, медитация, интроспекция, отдръпване за малко от социални мрежи, от контакти, поглед навътре като цяло. И най-вече битката да спре. Най-вече да си починете и да възстановите себе си, целостта си и така да превържете раните си, ако има такива. При някои хора това може да е нещо много леко, просто напоследък да са се чувствали повече, че повече енергия трябва да изхабяват, да защитават себе си, гледната си точка, например. А при други може да е така дълго продължила ситуация, която се е превърнала в някаква битка, от някакъв сорт. И съобщението е да спрете да сте войн за малко поне или като цяло в тази ситуация или с този човек, да оставите настрани оръжията, мечовете, брадвите, секирите и да се отдръпнете. Може да е за малко да си вземете почивка от конкретното нещо или човек или работа или каквото и да е и да се отдръпнете навътре. Като вътре във вас има повече отговори, отколкото ако продължите да защитавате по този начин гледната си точка или ситуацията или даден човек или каквото и да е идея. Важното е в случая отдръпване, интроспекция, поглед навътре, да приемете, че по този начин няма да има победа. И съответно след това вече ще се появи правилният ход нататък, правилният път нататък ще се отвори след като оставите оръжията на земята. Това не значи, че няма да имате оръжия, ако трябва да се защитавате по някакъв начин, но че в случая те не действат. Отдръпване. При някой от вас това може да значи прекратяване на дадени отношения, въобще отдръпване от дадена ситуация, чисто физически дори. При други може да значи просто временно оттегляне в себе си. Вие най-добре можете да усетите кое важи за вас. И това беше вашето съобщение. Надявам се да ви е било полезно. Така, благодаря, че гледахте.